Това видео ще покажа как се гледа телевизия през Sweet TV на лаптоп. Разбира се, може и на други устройства. Ето на този план имаме 125 канала, активно до другата година по това време, защото за абонаментния план е бил активиран за една година. Кликаме върху TV и тук е запомнило последния канал, който съм гледал. National Geographic HD. Картината е отлична. Като повечето канали всъщност са HD. Сега ще скролна догоре, за да разгледаме каналите. БНТ, BTV, Нова, основните. Ето ги останалите канали. Сега ето тук намираме един канал, който не е HD, да видим неговото качество. Ами сравнително добро е, като си има в предвид, че това е 4:3 резолюция на някакъв стар филм. Може би ще трябва да избера Accent White, за да разберем, тя също не е HD, така че ето така е картината, когато не е HD, която също е задоволително добра. Даже не съм сигурен дали Accent предлагат HD в другите оператори. Само да вметна, че като годишен или месечен предплатен абонамент може да купите единствено през zelenet.net със специални отстъпки. Продължавам надолу с списъка да го разгледате. Услугата си има и фен сайт на BG-Sweet TV, който препоръчвам да разгледате. И тук може да се връща назад или напред. Ето, като автоматично ни подсказва, че това вече, което цъкнах назад, е запис. От тук също на запис нямате право да сменяте качеството, но ако сте на живо, ето сега ми пише, че съм на живо, би трябвало, ето качество автоматичен, мога да го смена на 360p, 720p и Full HD. Ето как изглежда на 360p. Ето сега е на 360. Като аз ще го оставя за автоматичен. Автоматичен, разбира се, на база интернета, с който разполагаме. Наглася качеството. И ето останалите канали. Има доста музикални. Това е, което мога да ви покажа за този момент. Надявам се видеото да ви е харесало.